Здравейте, приятели! Аз съм Иван Величков от 360 CarScan и днес ще ви обясня как да направите фотосесия в 360 градуса, използвайки просто обикновен телефон. За да можете да придобиете представа, ще използваме този автомобил, който вече го заснехме, а обстановката покрай нас, както забелязвате, е стандартната за всяка една автокъща. Да започнем от по-важната част. Взимате един телефон, предполагам повечето от вас разполагате и с по-модерни. Това, което трябва да знаете, за да започнете правилно в въпросната фотосесия и след това ние да можем да създадем вашата виртуална реалност, е да настроите телефона на размер 9 към 16 или максимално качество на снимките. След което започвате много простичко, заставате пред вашия автомобил на позиция удобна, която на вас да ви е удобна. Правите първи кадър, разбира се, гледате да сте центрирани в автомобила. Това нещо ще ви го покажа малко след това в видеото. В случай, че искате да сте още по-прецизен в това, което правите, може да използвате и статив. Разбира се, това би отнело повече време за хората, които нямат опит, но ако искате нещата да са плавни и приятни, може да използвате статив, да променяте височината, от която снимате и съответно да направите плавното завъртане на автомобила. Другото, което ще ви трябва, е да съобразите пространството около вашата кола да бъде достатъчно, така че да не променяте позицията на автомобила, а вие да може да се променяте спрямо нея. За целта, както казахме, започваме с първи кадър от тук, след което почваме да се въртиме по часовниковата стрелка. Това също е доста важно, макар че и да го направите в обратния ред, няма да е кой знае какъв проблем за нас. Как става заснемането в 360 градуса? Необходимо е да направите поне 36 снимки. Днеска направих този експеримент. Ще ви кажа, че от предната до задната броня през една крачка, когато се места, става точно 20. Така че ако направите 40 снимки, даже е по-добрия вариант. Не пестете от снимане, защото това е важно за последващата обработка. Не се доближайте прекалено много при снимането в предната и задната страна, защото ще се получи така нареченото бягащо зайче. За да не се получи бягащото зайче, не е необходимо да се движите напред и назаде близост до автомобила. Достатъчно е да държите една и съща дистанция. По този начин си гарантирате, че ще получите плавно и спокойно въртене на вашата кола. Пак казвам, по-важното е да я държите в центъра на снимката. Също е много важно, когато избирате мястото и времето, в което снимате, по възможност слънцето да не е ниско пред вас, защото когато вече сте от другата страна на автомобила, тук се получава засенчване на колата и отгоре се получават слънчеви изгаряния, които от отражението на светлината. Най-добрият вариант да снимате автомобили е да го правите по обяд или по време на залез слънце. Тогава автомобилите са наистина много по-красиви, слънцето показва най-чистите цветове на автомобила, най-реалистичните, но когато е обедното слънце, слънцето е по-високо горе, съответно светлината пада максимално право надолу и не се получават тези засенчвания. Но когато това не е възможно, разбира се, правите каквото можете спрямо ситуацията, в която се намира колата. Дори да направите повече снимки, не се притеснявайте, ние ще отсеем най-правилните, които да могат да направят въртенето плавно на автомобила. Какво е другото важно нещо, откъдето да започнете реално с снимането и каква е снимката, която на нас ни трябва? На нас ни трябва за всеки един автомобил да имаме снимана VIN номера на колата, както го виждате тук да е показан. При други автомобилни марки може да се намери по колонките на вратите, съответно може да снимате дори и евротабелата. Хубаво е, когато снимате един автомобил, да внимавате за вашето лично отражение. Понеже VIN номера на този автомобил има го на две различни места, едното е на предния прозорец, другото отстрани на тази колонка. Аз предпочитам да снимам този на колонката, тъй като ще мога да хвана цялата маркировка, плюс необходимата допълнителна информация, която потребителят би бил заинтересован да прочете, като тегло на автомобила, евентуално възможност за тегляне на друго, на ремарке или прочее. Така че предпоръчвам ви да снимате този идентификационен номер, който се намира в стандартната маркировка. Добре, вече снимахме VIN номера и снимахме 360 градуса отвън автомобила. Какво е следващото, което можем да направим? Разбира се, клиентите се интересуват от следните няколко неща.
правим една ето така снимка. Не е необходимо да правите колажи. Тези 17 снимки, които ще сложите най-горе в обявата, те трябва да бъдат акцента, който ще привлече вниманието към вашата обява на клиента. След което, стигайки до нашата презентация, която се намира отдолу в текста, той ще види всичко останало, което вие сте снимали. Това е напълно достатъчно, за да покажете двигателния отсек. Имайте предвид, че хората, които се занимават с търговия на автомобили, това го знаят, но ще го кажа и за любителите. Много автомобили има, които визуално външно са еднакви, имат няколко двигателя, с които са произведени, но в различните години двигателът се променя, нещо се добавя или нещо отпада и определени потребители много се интересуват този двигател, дали е от точно този вид, който визуално се разпознава спрямо другия и затова търсят тази снимка. Това е моето лично мнение. След като вече направихте снимката на VIN номера и на двигателния отсек, може да затворите и да продължите с следната снимка. Важно е да имате хубава панорама на предницата. Това показва общото състояние на автомобила, дали има съответните щети, фарове, камъчки и прочие. Не дейте да ги криете, клиентите ви не са сляпи, когато дойдат да я видят колата, ще придобият представа. Направете хубави снимки на фарове, гуми и джанти, огледала, дръжки, задна броня, задната джанта, покажете гумите какви са, дали са летни или зимни. Може също да обърнете внимание на цялата задница и по същия начин да акцентирате върху стоп светлините, партроник, камера. Пак казваме, не е необходимо да пестите снимки. Ако направите повече снимки, вашите потребители, вашите потенциални клиенти ще придобият по-добра представа за този автомобил, още преди да са го видяли в автокъщата. След като обиколихме целият автомобил, сега ще ви покажа най-често това, което аз правя в фотостудиото. Заставам ниско долу, правя снимка на джантата, след това може да направите и на грайфера. Показвам огледалото от долната страна. Знаете много добре, когато има камера, тя се вижда от тази страна. Правя снимка на дръжката, за да се види дали има Keyless Go. В случая няма. Продължаваме с тази джанта. Хубаво е да заставате в такава позиция, в която не правите сянка върху това, което снимате и акцентирате. Правим една панорамна снимка и на задницата, за да може да се види по-добре и по-обстойно. Като тук вече ще покажем и самия партроник. Независимо, че на предната снимка вероятно пак ще го видят, ние го показваме, за да сме сигурни, че са го видяли. Ако има камера, съответно може да я покажете с подобен рекурс на снимката. Включете фаровете и направете още веднъж снимка с включени и фарове за мъгла и стопове. Затова по този начин вие ще може да покажете реално какви са видовете светлини, които светят, дали са ксенон, дали са LED, дали са лазери. Това вече ще го видят потребители. Естествено, когато това се прави в контролирана среда, е малко по-трудно. В случая, както забелязахте, слънцето от тази страна, аз използвам да снимам страната, която е повече в сянка, за да направя хубава снимка, да се вижда ясно, дори и през светло време. След като вече снимахме автомобила отвънка и вече няма какво да покажем вътре, предлагам да направим обстойна обиколка на интериора. За целта отворете 4-те врати. Отворете багажник. Не го забравяйте, особено автомобили, които са от този тип, където пряката слънчева светлина ще може да влезне в салона и да покаже максималното. Оставете вратите отворени през цялото време на снимане. Ще ви обясня защо. Така получавате повече светлина и правим следното нещо. Започваме фотосесията винаги от шофьорската врата. Разбира се защо, защото там са най-многото контролери върху самата врата. Правите една панорамна снимка на вратата, така че да се види. След това снимате по-отделно всички копчета, лайсни, дръжчици. Това е важно, за да се види оборудването на колата. В тази ситуация, в която се намирате, ако случайно сте забравили да погледнете,
Тук някъде може да видите в някои автомобили зона за мъртво петно, която светва. Съответно, този кадър може да го направите и ето така при отворена врата. Тази врата вече я снимахме. Отваряме хубаво задната врата, правим същото нещо. Леко притваряме вратата. Ще ви обясня защо. Когато застанете да снимате шофьорската седалка, твърде вероятно е вие да се видите в отражението на задното стъкло, съответно на пияно лака, който е по лайсната, или на боята на вратата, ако колата примерно е с по-тъмен цвят. Заставате и правите ъглова снимка. Забележете, че телефона го държи почти по 45 градуса. За да мога, реално погледнато, сега ще се опитам да ви я покажа, да мога да фана цялата седалка от ръб до ръб, плюс подглавника и да се видят плъзгачите и контролерите. Това ще ви го монтирам във видеото, за да придобиете представа в следващата ситуация. Ако тук има копчета, може да направите допълнителен кадър, който специално да покаже какво е оборудването на седалката, дали е ел, дали има масажи и така нататък. По същия начин заставате и снимате задната седалка, като се стараете да обхванете максимално от нея. След това се местиме на багажника. Заставаме ниско долу, поглеждаме нагоре, правим една снимка. Това е за да се покаже състоянието на вътрешния панел, съответно ако има бутон за затваряне, за да може да се види, и втори път вече може да го снимате отблизко, за да го покажете, че го има. След това правите една хубава снимка на багажника с вдигната кора. Съответно може и с свалена. Ако тя е штора, първия път я направете с вдигната штора, след това я направете с спусната штора. Следва снимка по-високо на багажното отделение, за да се види дълбочината и размера му, доколкото това е възможно. И проверете какво се намира под кората. Под кората редовно има компресор, ключ, резервна гума и прочее. Направете една снимка и покажете какво има под кората. Хората не могат да бъдат на 100% сигурни. Повярвайте ми, автомобилите се поръчват с различна комплектовка. Някои идват с резервна гума, други идват само с кит за ремонт. Сега ще минем от другата страна. Тук ще повторим действието. Снимаме панорамна снимка на вратата. Съответно за по-модерните автомобили, знаете, и на пасажирската врата също понякога се намират допълнителни копчета. Тук в случая нямаме кой знае какво да покажем. И правиме втора панорамна на задната врата. Притваряме вратата, запомнете го това нещо, важно е. И правиме снимка на седалка. И втори път на задната седалка. Сега тук ползвам една хитрост, когато снимам автомобили с подлакътник, мултифункционален било той или обикновен подлакътник, винаги избирам следното нещо. От едната страна задната седалка е с прибран подлакътник, когато мина от другата страна пускам подлакътника, за да го покажа, че го има. Вече ако има копчета, там се обръща специално внимание. Сега продължаваме вече с интериора. Препоръчвам ви, когато имате автомобили с специални седалки тип спортно корито, отзаде имат карбон или с чупеш гръб, да правете една снимка от ъгъла, от този ъгъл на вратата, за да може да се покаже, ето така, да се видят гърбовете на седалките какви са. Понякога там има масички, има телевизии, мултимедии и прочее. След което влезте в автомобила на задните седалки. Тук малко ще трябва да клекнеш. Следващата снимка е панорама на табло, се казва. Тази снимка се прави от височината на тавана, за да избегнете абсолютно всякакво ваше отражение в дисплей, пияно лак и съответно в волана, в мултимедията или волана. Следващата снимка я правите от шофьорския подглавник, като се опитате да центрирате волана директно в средата. Тук може да използвате допълнително акцент върху скоростен лост и така нататък. Но в случая ние ще го направим от отпреде. Сега вече може да затворите тази врата, за да ви е по-лесно, да не ви пречи. Заставате пак на ъгъла, като снимате един път ъглова снимка, която попада целия
цялото арматурно табло и се вижда фалца на волана. Тоест там, ако има изтриване, то ще се види. Следващата снимка е направете от малко по-нисък ъгъл, както ще видите в монтажа на видеото, за да може да се покаже евентуално тук, ако има някакви бутони, конзолата, нали, дали е електрическа, дали има подгрев на волана и прочее. Ако педалите са нещо интересно, снимайте ги и тях. Ако имат алуминиеви подложки, орнаменти, които са характерни за определени производители. Влезте в автомобила, но не вкарвайте краката си вътре. Оставете краката си отвънка. Защо? Много често виждам на снимки на обяви крака по къси гащи, косми, неприятна гледка. Това буди изключително желание да затворя конкретната снимка и да се откажа да гледам по-нататък. Направете близък план на волана, като се стремите да хванете волана от тази му височина нагоре, защото тук това е важното. Важно е да покажете копчетата и прочее. Направете няколко близки плана на самите копчета. Ако има пера на волана, направете и на тях. Направете на лошчето на чистачките и на мигачите. Направете на ключа на фара. Направете страничен диагонал и направете на огледалото. След което се прехвърлете към скоростния лоз, покажете броя на предавките, ако това нещо е изобразено, и какво се намира по средата до ръчната спирачка. В случай, че има нещо интересно в подлакътника, покажете и него. Тук е важно момента да затворим абсолютно всичко, защото знаете, повечето автомобили сигнализират на борд компютъра какво е отворено, къде е отворено и по някой път това пречи да се покажат опциите. Влизате в автомобила, затваряте вратата. Ако ви дразни червената кружка за непоставен колан, сложете го. Няма да ви попречи толкова. Заставаме на позиция за километраж. Хубаво е предварително да сте тествали кой бутон какво прави, какво променя, за да можете с едната ръка да държите телефона, а с другата да контролирате. По този начин ще избегнете криволиченето в километража. Ето сега ще започнем от тук. Общо взето снимайте каквото прецените, че е важно, което показва автомобила. После отиваме на климатроника. Тук ще пуснем абсолютно всичко, каквото може да светне. По този начин ще покажем, че и то работи. Направете снимка под ъгъл. Не дръжте телефона право срещу вас, защото по този начин вие се отразявате. Това е пияно лак, виждате, то става огледало. Дръжте го под лек ъгъл. Гледайте в вашата снимка да не се виждат вашите ръце и следователно да имате един хубав плътен черен цвят. Ние допълнително ще обработиме въпросните кадри, още преди да си получите готовата фотосесия на въпросния линк. След което преминете към мултимедията. Тук по същия начин може да ползвате този трик. Просто намерете ъгъла, под който вие най-малко се виждате. Ако ъгълът е прекалено голям, възможно е да се наложи да го направите от задната седалка. Ако сте педантични, ако не ви пука, снимате както можете. Аз ще използвам по-висок ъгъл. Ще покажа няколко от опциите, чисто за да придобиете представа как стават нещата. И на финала, разбира се, включете на задна скорост, тъй като много от автомобилите нямат опция да покажат нещо различно. А тук е момента, в който вие ще покажете, да речем, камера за задна скорост, модул за партроник и всичко останало. В общи линии това е, приятели. Ако ви харесва да снимате автомобилите си сами, ако нямате възможност да дойдете в нашата фотостудио, където ще получите тази услуга, ние ви даваме достъп до нашата софтуерна система, така че да може да го правите и сами, да може да го правите навънка, да може да го правите дори когато сте в чужбина и това нещо по някакъв начин ви е необходимо. Знаете, нашата виртуална реалност може да бъде интегрирана в мобиле. Освен това, може да бъде интегрирана и във всеки ваш сайт, с който разполагате, да бъде това вашето портфолио и да бъдете по-различни от останалите. Дали ще използвате някакъв фон за вашите автомобилни фотосесии,
Дали ще бъде изцяло натурално, както се вижда тук и може лесно да се разпознае сезонността, в която сте снимали. Това е без значение, ние ви даваме този шанс, който е уникален, смятам, за цяла България, тъй като, както може би вече сте научили, ние сме единствените в България, които правим това нещо професионално, вече втора година. Радваме се на широка аудитория с клиенти, които работиме. Хората видяха какво можем, показахме им, че това нещо повишава продажбите в техните автосалони. Имаме и доста физически клиенти, които се доверяват на услугата, идват при нас, снимат, за да могат да си продадат автомобила по-лесно. Има и колекционери на автомобили, които чисто искат да съхранят историята на тяхната кола в снимки. Така че приложението на това нещо е безкрайно много. Аз ви препоръчвам да тествате и да пробвате. Като бонус към това видео ще ви кажа само едно нещо. Това, което другите не могат да предложат, а ние също можем да ви предложим, е звукозапис. И то със собствения ви телефон. Сега ще ви покажа как става това. Всеки един телефон умее да записва звук. Не е необходимо да сте DJ или нещо от този тип. Просто влезте в диктофон. Това е една функция на телефона, която, пак казвам, всеки разполага с нея. Проста програма, която записва чрез микрофона на вашия телефон. Най-добрият вариант, за да направите качествен запис, не слагайте телефона близо до ауспука. Това е голяма грешка. Когато сложите телефона си близо до ауспука и почнете да давате газ, за да се чуе звука на двигателя, повечето пъти се чува едно бръщене. Най-добрият вариант, който може да използвате, отворете багажника, поставете телефона на пода и включете звукозапис. Просто. Оставете багажника отворен, това не му пречи. Влезте в автомобила, изчакайте всички системи и околния шум да намалее доколкото е възможно. Напълно достатъчно. Не е необходимо да дигате големи обороти. Изчакайте автомобила да загрее, запалете го, когато вече е топъл. Запалете колата, подайте 3 пъти плавно газ, така че да се чуе автомобила как натоварва своя двигател. След това угасете двигателя, спрете записа. Дори по-дълъг запис да направите, пак не е проблем, защото ние ще го обработим. Както виждате, през цялото време аз не съм го спрял. Съберете всичките файлове, свалете ги на вашия компютър и не ги изпредете по казания начин долу в текста, който ще намерите под това видео. Благодаря ви за вниманието и надявам се това нещо да ви хареса. 360 CarScan – фотостудио за автомобили и мотори. Не правим компромис с снимките. Направи обявата си различна. Покажи до над 100 кадъра в една обява. С 360 CarScan можеш да постигнеш това. Единственото специализирано фотостудио за автомобили и мотори. 360carscan.com. Посетете нашия сайт и резервирайте фотосесия на страхотна цена.